Здравейте, казвам се Мирослав, по прякор морски. Правя това малко видео, за да ви съобщя, че другата седмица, на 11 ноември, в Лондон се случва събитие по повод 10 годишнината на фолклорен ансамбъл България. Събитието се нарича Шарено по 10 и ще бъде в Regent's Hall в Лондон, доколкото знам. Аз съм поканен като специален гост. За мен ще бъде голямо удоволствие да бъда там. Поздрави на моята приятелка Ива Костова, ръководител на ансамбъла. И ще се видим там на 11 ноември. Regent's Hall, Лондон. Шарено по 10. До скоро!